Здравей и добре дошъл! Радвам се, че днес намираш време, което да отделиш само за себе си. Да бъдеш насаме с мислите си, в покой и тишина. Настани се както ти е удобно. Легни по гръб, с изпънати крака, ръце покрай тялото, с длани нагоре или надолу, така както ти го усещаш. Може да сложиш едната ръка на гърдите, другата ръка на корема. Ако желаеш, може да седнеш, кръстосвайки крака, но гледай гърба да е изправен, така че сърцето ни да е отворено. Днес се концентрираме върху това да се освободим от старото, да разчистим пространството вътре в себе си и да направим място на новото. Затвори очи и си представи как си на един плаж. Слънцето грее и те топли. Чуваш шума на вълните. Представи си как лека по лека цялото ти тяло се отпуска. Клепачите ти натежават. Мускулите на лицето се отпускат. Шията, раменете са отпуснати и надолу, без напрежение. Сваляме товара от себе си днес. Оставяме там върху пясъка да тежи. Отваряме сърцето си. Пускаме тежестта. Преминаваме към таза. Отпускаме го. Пускаме китките. Ръцете са. Представи си как са върху пясъка, усещаме текстурата му. Една вълна ни залива леко. Усещаме как докосва пръстите на ръцете ни. Лека по лека отпускаме всяко едно мускулче в тялото си. Пускаме бедрата си. Глезените. Пръстите на краката. Усещаме как тялото ни е някакси по-леко. Пясъкът е поел нашата тежест и сякаш вълните ни носят. И като вълните и ние сме леки. Представи си, че като вдишаш, се оформя една светеща топка, едно кълбо от светлина. Вдишай дълбоко
и приеми тази светлина. А издишвайки, си представи как си събрал цялата тежест. Представи си го като една чернилка, една черна топка, която излиза от теб. И издишайки, пусни я в морето. Нека вълните я отнесат. Дишай дълбоко. Хайде, нека първо съберем старото, да се освободим от него. Вдишай дълбоко, събери негативното. Представи си го като черна топка. Целият негативизъм, всичкото старо, всичкото, което ти тежи. Издишай и се освободи от него. Пусни го с вълните. Нека си ходи. Хайде така още няколко пъти. Дишваме дълбоко и си представяме, че махаме всичко от себе си, всичко, което ни тежи, всичко, което не искаме вече да бъде с нас. Оставяме го. Издишваме и го даваме на вълните. Нека те го отнесат. Вдишай дълбоко. 1, 2, 3, 4. И издишай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И отново. Вдишай дълбоко. 1, 2, 3, 4. Издишай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оставя сега да намериш своя собствен ритъм. За няколко вдишвания и издишвания. Представи си как вдишвайки наистина събираш всичко старо, издишвайки го освобождаваш и го даваш на вълните. Ако желаеш през това време, може да си казваш на ум следното утвърждение. Аз съм смела. Пускам всичко старо и правя път. Освобождавам място за новото. Аз съм смела. Пускам всичко старо и правя път на новото. Аз съм смела. Пускам всичко старо. Освобождавам се от него и правя път на новото. Аз съм смела. Пускам всичко старо. Освобождавам се от него и правя път на новото. Аз съм смела. Освобождавам се от всичко старо и правя път на новото. Повтаряй си няколко минути това утвърждение. Вдишвай и издишвай в собствен ритъм. А сега, лека по лека, нека да раздвижим тялото. Да раздвижим китките на ръцете с кръгови движения. Да раздвижим краката, глезените, пръстите на краката. Така както ти си го почувстваш, няма нищо задължително. Ако желаеш, може да останеш за още няколко вдишвания и да си помислиш какво днес аз оставих и на какво искам да направя място.
Ако смяташ, че си готов, отвори очи. Докосни гърдите си с двете ръце, докосни сърцето си и си благодари. Благодари си, че днес съвсем осъзнато ти даде време на себе си, защото се обичаш и дори да има тежки дни, защото тях няма как да ги няма, кажи си: аз се обичам, давам си време, приемам се и съм благодарен, че днес се погрижих за себе си. Благодаря ти, че го направи и че днес беше с мен. Намасте! А сега, лека по лека, нека да раздвижим тялото, да раздвижим китките на ръцете с кръгови движения, да раздвижим краката, глезените, пръстите на краката. Така както ти си го почувстваш, няма нищо задължително. Ако желаеш, може да останеш за още няколко вдишвания и да си помислиш какво днес аз оставих и на какво искам да направя място. Ако смяташ, че си готов, отвори очи. Докосни гърдите си с двете ръце, докосни сърцето си и си благодари. Благодари си, че днес съвсем осъзнато ти даде време на себе си, защото се обичаш и дори да има тежки дни, защото тях няма как да ги няма, кажи си: аз се обичам, давам си време, приемам се и съм благодарен, че днес се погрижих за себе си. Благодаря ти, че го направи и че днес беше с мен. Намасте!